Така, може ли да започваме? Добре. Така, уважаеми гости, представители на медиите, от името на нашия съвместен международен българо-румънски колектив, разработчик на този интересен проект по програмата Трансгранично сътрудничество с заглавие Изграждане на устойчив модел и партньорска мрежа за подкрепа на заетостта и мобилността на работната сила в трансграничната зона България и Румъния. Ви приветствам, добре дошли, че отделихте от времето си и проявявате интерес към представяне, първото представяне на тази пресконференция на този проект. Съвсем накратко, аз се казвам Митко Господинов, още веднъж добре дошли на всички, и съм председател на управителния съвет на Стопанска камара Велико Търново. Имаме шанса, уникалния бих казал, да бъдем главен, така да се каже, изпълнител или бенефициент по този проект, който го изпълняваме от българска страна съвместно с Националната българска стопанска камара, Съюз на българския бизнес. До мен са представителите господин Жечко Димитров, програмен директор, господин Томчо Томов, ръководител на Национален център по оценка на компетенциите. Това е един сравнително нов национален център с голяма перспектива от страна на румънските партньори. Това са представители на Камарата за индустрия, търговия, селско стопанство и навигация от град Констанца. Знаете, един от най-големите градове, може би най-големи след Букурещ. И с които имаме така удоволствието и честта да партнираме по този съвместен проект. Трите екипа от Румъния, от София и от Велико Търново заедно кандидатствахме по програмата за трансгранично сътрудничество България и Румъния, втората сесия. Мярка 4. Да не влизам в подробности, нали, които ще ви отекчат, и успяхме да се класираме. Общо са три сесии. Успяхме да се класираме и сме в, така да скажи, в началния първи етап на изпълнение на този проект. Така, сега, за да не бъда много подробен и многословен, бих дал, така да скажи, предоставил думата, може би, на гостите да се представят персонално, индивидуално и съответно нашите колеги, партньори от Българска стопанска камара. Има думата Луиза. Bună ziua! Добър ден! Vă mulțumim pentru prezența dumneavoastră la acest eveniment. Благодаря ви за вашето присъствие на това събитие. Aș vrea să vă prezint echipa Camerei de Comerț Constanța. Бих искал да ви представя екипа от Търговската камера в Констанца. Partener în cadrul acestui proiect, pe partea română. Който е партньор в този наш съвместен проект. Numele meu este Luiza Cerbula și sunt coordonator 1 în cadrul acestui proiect. Моето име е Луиза Чербула. Alături de mine se află colegii mei, doamna Claudia Moisa. До мен са моите колеги, госпожа Клаудия Моиса. Специалист в релации публике. Специалист в... Doamna Екатерина Никифор, контабил. Госпожа Никифор, счетоводител. Și doi dintre experții noștri и двама от нашите експерти, които се включват в разработката на проекта. În activitatea pe care o implementăm în momentul de față. Doamna Carmen Grigor și domnul Ludovic Traico. Госпожа Carmen Grigor și domnul Ludovic... Cine? Traico. Traico, Faico. Despre Camera de Comerț Constanța. За Търговската камера в Констанца. Suntem o instituție non-guvernamentală. Ние сме неправителствена организация. Аполитика. Аполитична. De utilitate publică. За обществена организация. Și facem parte dintr-un întreg sistem cameral. И сме част от цялостна такава система от търговски камери. Care apără și susține interesele mediului de afaceri. Които камери, търговски камери, защитават търговски интерес на румънските фирми. Да, за сега толкова.
по-нататък, ако има въпроси, заповядайте. Добре. Ами, господин Жечко Димитров ще представи партньора от името на Българската стопанска камара, съюз на българския бизнес. Добър ден и от мен. Имам удоволствието от името на Българската стопанска камара днес да участваме в тази среща, която полага началото на този съвместен проект с водещ партньор Стопанска камара Велико Търново и с нашите колеги и работодатели от Костанца. Радвам се, че успяхме да реализираме този проект, началото на този проект, защото в последните години Българска стопанска камара инвестира големи усилия в проучването на човешките ресурси и проблемите, свързани с човешкия капитал. Знаете, че общата икономическа ситуация в България в момента с намаляващи инвестиции, намаляване влошаване на демографската структура на населението, която емиграция на работна сила в чужбина, все проблеми, които рефлектират върху конкурентоспособността на българския бизнес. Затова през последните години ние стартирахме един проект, който очакваме сега да бъде надграден, за създаване на национална система за оценка на компетенциите, фокусиран върху проблемите на работната сила, идентифициране на уменията и компетенциите, които трябва да разполага работната сила, за да заема определени позиции в длъжности в предприятията. Защо считаме този проект за важен? Защото статистиката, националната статистика показва доста проблеми в развитието на въобще на целия район. Темпа на работната заплата нараства по-бавно от средния за страната. Говоря за северните райони на България. Намалява населението, намалява работната сила, разбира се, следствие на това и безработицата, но нараства търсенето на компетентни хора, които да заемат определени длъжности. В много сектори работодателите в България вече търсят работна сила, която да работи на конкретни работни места. И ние смятаме, че трябва да инвестираме усилия, съвместни усилия, за това да привлечем работна сила, която да отговаря на изискванията на нашите работодатели. Европейският съюз ни дава уникалната възможност да се обърнем един към друг с нашите партньори и съседи от Румъния и да предложим свободни работни места на хора от Румъния, които имат желание и възможност да работят за български работодатели, и обратно румънски работодатели да предложат добри условия за работа на работна сила, която търси своята реализация. С този проект нашата амбиция и желание е да създадем един пилотен инструмент, който да даде възможност на всеки работодател да опише и да опише своите изисквания към работната сила, за която той предлага работни места и не може да намери на нашия пазар. Респективно възможност за всеки един търсещ работа или за неговото кариерно развитие да види тази информация и да кандидатства за работа в съответното предприятие. Точно тази трансграничен ефект изисква усилия съвместни с нашите партньори от Румъния да преведем, да създадем формуляри, форми, които да улеснат тази комуникация и тази мобилност на работната сила.
Ние сме в началото на проекта. Разбира се, някои от дейностите стартираха, подготвителните дейности. Предстоят ни изключително важни месеци, в които да постигнем резултатите, които целим. И вярвам, че с съвместните усилия на трите партньора ще успеем да го реализираме и в най-скоро време да ви предложим и нашите междинни резултати. А вярвам, че в края на проекта ще можем да демонстрираме и резултатите от този проект. Веднага искам да кажа, че е така емблематично за Българска стопанска камара, за разлика от други усвоители на европейски средства, е, че и ръководството на Българска стопанска камара държи да насочим усилията в създаване на устойчиви модели, които да продължат да работят и след приключването на проект. Защото знаете, че с европейските проекти често като свърши проекта и приключва и резултатите почват да стават не съвсем видими и устойчиви. Това е нашата амбиция — да надградим проекта след това с обхващане и на други области, както в България, така и в Румъния. Но за момента ни трябва да пробираме просто този модел, да създадем формата, да създадем съдържание и, разбира се, той ще почитаме за успешен, ако стане полезен за целевите групи, за работодателите и за хората, търсещи работа. Бих искал да благодаря на нашите колеги от Румъния за това, че подадаха ръка, за да се опитаме да създадем този проект. Радвам се, че го правим под ръководството на господин Господинов, който е председател на Стопанската камара в Велико Търново. И с работата на нашите колеги, които някои от тях така и не ги виждате, но те са тук около нас, са важна част от този екип. Вярвам, че ще постигнем резултати. Поне първите стъпки показват това. Разбира се, ние сме готови да отговорим на вашите въпроси, но може би за самия проект да дадем думата на господин Тончо Томов, който е ръководител на Националния център за оценка на компетенциите, да ви представи основните параметри и очаквани резултати от този проект. Благодаря. Здравейте и от мен. Благодаря на всички за участието, за отделеното време. Наистина се заслужава, проектът е интересен, уникален. Няколко думи първо като обща информация за проекта. Разбрахте, че водещият бенефициент е Стопанска камара Велико Търново. Партньори — камара на търговията, индустрията, навигацията, земеделието, Констанция, Българска стопанска камара. Целевите групи, към кои сме насочили проекта, преди всичко това са работодатели, едно широко понятие — търсещи работа лица. Било то безработни, било то хора, които търсят развитие, кариера, търсят по-подходяща работа. Било то студенти или ученици, които завършват и им предстои да влязат на пазара на труда. Какъв е регионалният обхват на проекта? От България са включени четири области. Велико Търново, Добрич, Силистра и Русе. От Румъния също 4 области — Констанца, Кълъраш, Долж и Мехединци. В резултат на първоначалната аналитична дейност са определени 5 икономически сектора, в които ще се развива проекта, които са характерни за тези области и за трансграничния регион. Това е сектор селско-горско рибно стопанство, преработваща промишленост, строителство, транспорт,
и естествено туризъм, хотелиерство и ресторантьорство. Секторите са избрани на базата на специална методика. Преди всичко се търси позиции, където е характерна сезонна работа, където има дефицит на кадри. Периода на изпълнението е 2 години, 24 месеца. Проектът стартира март-април тази година с първоначални дейности и организационни. Ще завърши март-април 2019 година. Стойността на проекта, която по финансиращата програма, която виждате, интеграция България, интеграция на регионите България-Румъния, стойността на проекта е около 600 000 евро, от които европейско финансиране е 504 468 евро. Останалите се поемат от партньорите по проект. Целта на проекта се казва изчерпателно. Първо, ние искаме да създадем общ трансграничен пазар на труда между България и Румъния. Това изисква да определим кои са дефицитните позиции, какви са проблемите и преди всичко да насърчим мобилността на работната сила. Знаете, че и съгласно препоръките на Европейската комисия, мобилността е един от начините за решаване на проблемите и с младежката заетост, изобщо и с безработицата, с заетостта. Искаме да подпомогнем взаимно двете страни, по-точно трансграничните региони, с анализ на дефицитите. Знаете, в България имаме изключително остри дефицити, свързани с около 190 професии, предимно с средна квалификация. Да подпомогнем и да балансираме търсенето и предлагането на този пазар на труда. Отделно искаме и да създадем общи стандарти за компетентност на предприятията в трансграничния район, т.е. изискванията на работодателите към конкретните позиции, които предполагат трудова мобилност, да бъдат идентифицирани, уеднаквени, така че хората, които искат да се включат в трудова мобилност, да могат да са наясно със съответните стандарти. Какви дейности, най-общо казано, можем да отговорим на въпроси, а ние ще ви информираме по-нататък за резултатите, са предвидени. Господин Димитров каза, че тук става дума за модел. Не просто обучение, анализ и айде. Става дума за устойчив модел, който трябва да работи с години, който трябва да даде ефект. Естествено, трябва да започнем от анализ на състоянието на този трансграничен пазар на труда в съответните региони. Това нещо е в ход и го извършваме. На тази основа сме определили тези пет икономически сектори. След това ще разработим база с данни за предприятия, т.е. ще определим по-голями работодатели, които имат потенциал за трудова мобилност, по-голями предприятия, на които ще бъдат разработени профили в полза на търсещите работа, да могат да бъдат информирани какво се предлага. Ще бъде разработен компетентностен каталог с България, Румъния, както ви казах, с компетенциите, които изискват работодателите за тези позиции, длъжности, които имат, професии, които имат потенциал за трудова мобилност. Ще бъдат разработени електронни, онлайн, базирани на платформа, инструменти за оценка. Става дума за тестове, въпросници, различни инструменти за оценяване на знания, умения, компетенции и за самооценяване също, които ще използват и работодателите, и търсещите работа лица. И ще бъдат оценени компетенциите на една част от безработните и търсещите работа лица в трансграничния регион и в България и в Румъния. На базата на резултатите и от дефицитите, които се виждат, ще бъдат разработени и инструменти за
т.е. електронни обучения, платформа с електронни обучения за надграждане, повишаване на компетенциите, за придобиване на нови компетенции. Всичко това ще е напълно достъпно, безплатно за хората от двата региона, които търсят работа и за работодатели. Ще бъде проведено обучение на HR специалисти от целевите предприятия, които имат потенциал за трудова мобилност и от трансграничния регион от двете страни за усъвършенстване на уменията по подбор, използване на инструменти за оценка, привличане на кандидати за работа от другата страна на границата и съответно някои аспекти свързани с културата, свързани с ценностите на работната сила и от двете страни на границата. Ще се проведе кампания за повишаване на осведомеността относно възможностите за заетост по различни канали. Това е част от нея. И ще се разработи паралелно на в продължение на хода на целия проект обща база данни с полезна информация за работещите, за търсещите работа лица и за работодателите от двете страни на границата. Тази база данни, т.е. този информационен портал, който предполагаме ще бъде заглавен Job Mobility Info RBG, ще бъде на два езика, на български и на румънски. Ще съдържа най-общо 4 модула информация. Първия модул ще бъде икономическа карта на трансграничния регион, областите, където ще се подават данни за, демографски и социални характеристики на населението, тенденции в развитието на местната икономика, пазар на труда, данни за пазара на труда. Втория модул ще бъде каталог вече на предприятията с потенциал за трудова мобилност, като ще има базови профили на хиляди предприятия, като контактни данни, адреси, имейли, сайт и по-подробни разширени профили на предприятия, които участват активно в този процес, където ще има подробна информация за процесите в тези предприятия, инвестициите, условията на труд. Също ще има компонент обяви за свободни работни места по определени изисквания. Третия модул ще бъде компетентностен каталог, в който ще можем да видим така критичните, важните компетенции за тези сектори, за тези длъжности, които имат потенциал за трудова мобилност, така че когато иска някой, може да се ориентира, да повишава своите умения и знания, може да се ориентира къде да учи, може и да се ориентира какво очакват работодателите от него, заемайки тази позиция. И, както казах, четвъртия модул ще бъде електронна платформа с инструменти за оценка, тестове, възможност да се самооценят, да се оценят и електронни обучения, свързани с повишаване на компетенциите. Отделно към информационния портал ще има различни анализи и проучвания, ще има консултации по нормативна уредба, свързана с трансгранична мобилност, работа зад граница, новини, събития. Всички, които искат и се абонират, ще получават и електронен бюлетин. Благодаря за вниманието. И ми каза го сайта, до сега за него говоря. Каква е средната работна заплата в Южна Румъния, в района на трансграничната зона, и каква е в Северна България, в района на тази трансгранична зона. За какво ние ще привлечем румънците? Ако може да допълня въпроса на колежката, видите какви професии в Румъния и областите се реализират
В югоизточната част на Румъния, областите, които са включени в проекта, е 2500 лей. Делено на 4,4. Ми е. Ин евро, дака се плати. Патрушът е 50 евро. Около 450 евро. Да. Значи, 450 евро. Ceea ce privește pozițiile care se caută. Що се отнася до длъжностите, които се търсят в тези области? Работните места? Noi momentan ne aflăm în faza de transmitere și de colectare a chestionarelor. В настоящия момент ние се намираме в фазата на изпращане на тези въпросници към pe care le-am adresat agenților economici. Pe care le-am adresat agenților de economici. Които вече изпратихме на фирмите. Urmând ca în perioada imediat următoare, като следва в следващия период, să ne adresăm și experților în domeniu, ние да се обърнем и към експертите в тази област, pentru ca apoi să putem avea o imagine clară да și completă, след това ние да създадем една правилна представа asupra disponibilității angajatorilor români, за търсените места и за възможностите на румънските pentru forța de muncă din Bulgaria. Фирми, които какви работни места могат търсят, за да бъдат взети. Ca rezultate parțiale, като частични резултати, putem spune că interesul este mare în zona de turism. Можем да кажем, че интересът е голям в областта на туризма, конструкции, строителство, транспорт и продукция. И производство. Кара е сте рата Шомажово един Румъния? В окръг Констанца. В окръг Констанца процента на безработица в Констанца е много под средната за страната, като тя е, като тя сте рата шума? Да, 2,6 на 100. През зимата този процент на безработица нараства, защото си давате сметка, че тук има сезонна заетост. На национално ниво процента на безработица е 4,5. Нивото на безработица. А има ли данни към момента българи да работят? Дака екзиста нище дате, каре са рате ка ин моменту де фаца българ, лукрязан на Румъния, окупат села честе социетът. Pentru că încă nu am ajuns la finalul acestei activități. Тъй като все още не сме приключили тази дейност, за която ви казах, че се намираме в момента на изпращане на въпросници към фирмите и така нататък, и нямаме отговор от всичките. Не можем да оферим информация конкретна. Все още не можем да ви дадем конкретна информация за това дали има българи, които работят. Но аз от моя опит мога да ви кажа, че има такива, най-вече от Руси. За там има наблюдение. Putem spune că din informațiile primite, din chestionarele completate, че от информациите, които получихме от попълнените въпросници, които изпратихме, un procent de aproximativ 50% dintre angajatori, около 50% от фирмите, au răspuns afirmativ, отговориха положително, че биха желали și sunt dispuși să primească forță de muncă din Bulgaria. И са предразположени да приемат работна сила от България. Да. Сега, по наши данни, все още, как колеги, през началния етап, около 400 българи работят под различна форма в
тези региони. Една от най-активните форми е работа, мобилност без напускане на населеното място, местоживеене. Пътуване всеки ден до близките райони. Това е в сферата на туризма, земеделието, също и сезонно има доста заети. Изследванията, които правим до момента, показват, че също някъде около 50% от работодателите търсят и са готови и проучват възможности за трансгранична мобилност. Сега, що се касае за до средната работна заплата, искам да ви кажа, че средната работна заплата, ще дадем цифри, но не я разглеждайте, защото средното не значи нищо. Общо взето, като цяло, Румъния ни изпреварва по равнище на заплащане с някъде около 20-30% като цяло във всички сектори. Но ситуацията е съвсем друга. Тук не става дума работодателите да назначават посредна заплата, а ние се намираме вече почти в криза на пазара. Става дума за оцеляване на предприятия. Особено за различни сезонни дейности и в консерв, и в консервна промишленост, и в включително и в преработващата промишленост, и в машиностроение и така нататък. Става дума и за неквалифициран, но и за квалифициран персонал. Особено в системата на туризма. Така че, създавайки още пазар на труда, ние се стремим и да повлияем на, също и на отношението на работодателите към възнаграждението на работната сила. И се радваме, че виждаме потвърждаване от анкетите за тези нагласи. Тук е важно не само възнаграждението, е важно и какви условия ще се създадат за тези хора трансгранични работници. Битови, социални условия на работа, обучение, възможности за квалификация, възможност да се адаптират към работата, ментори, наставници. Огромен кръг от въпроси стои около това. Нещо друго, ако има за българската страна. Квалификацията, да. Да. Твърдо да. Ще почнем от младежката заедост. Категорично, тук говорим и за сезон, включително говорим за стажа. Вече имаме известен регламент и в трудовото законодателство. Ще разширим по-нататък проекта и към връзка с институции за квалификация, висши училища, професионални гимназии на един етап, но по принцип под заедост разбирайте и стажански програми. Също ще подпомагайки работодателите за развиване на такива стажански програми. Първият въпрос, какво беше свързан? Извинявайте, че... Да, на този етап стартираме. Не можем да се разлееме навсякъде. Трябва да анализираме и стартираме с тези области. Но естествено, проектът няма да бъде задържан. Дори на този етап, ако има нужда в други сектори, ще го развиваме и там. Най-много заети в България, в този трансграничен регион, са в търговията. Но румънските колеги имат своя рамка, своя споразумение, според което не могат, нали, да се финансира разработването на такива проекти в този сектор.
Но има и много други сектори, а и тези, като ви казвам, икономически сектори, те са огромни. Преработваща промишленост е цялата промишленост на практика. Акцента, един от акцентите ще бъде младежката заетост. Този проект по някакъв модел ще има ли такива аналогични проекти? Да. Значи, проекта и по принцип такива по цялата граница на Дунав по продължение има приятелски намерения и декларации за взаимодействие и сътрудничество. Ние нарочно заобиколихме този подход на Шумотевица и се ангажирахме, това уникалното в Европа, ангажирахме се към конкретна технология, към конкретен модел на създаване на общ трудов пазар. Има проекти за хармонизиране агенților економici, ceea ce privește competența viitorului angajat, competențele на бъдещия работник. Програмите школари, pentru că asta până la urmă este adevărata problemă. Защото това наистина е истинския проблем. În momentul când se elaborează niște programe școlare sau se ia decizia să se califice copiii în anumite meserii, nu se consultă cu agenția economică. Nu se consultă cu agenția economică. Тези, които вземат решенията за създаване на тези проблеми, програми за квалификация на учениците, те преди това не влизат в контакт с икономическите агенти, с фирмите, за да ги попитат, ей, вие от какви работници имате нужда в бъдеще? Това е, това е международен, той е европейски проблем. Система едукационал, кресва, демайсъкър. Системата на обучение, мисля, че във всичките страни не е разбрала, că numai agentul economic dictează direcția de dezvoltare a pieței muncii. Че единствено и само фирмата или икономически агент диктува развитието на сектора и на... Нито професори, нито парите, нито преподавателите, нито родителите. Да, само преди това да завърша за допълна коля. Общия език между бизнеса и образованието са компетенциите. Те не са квалификации, а те са как човек конкретно на реално място може да постигне съответния резултат. И образованието трябва да завършва с компетенции, съгласно европейските изисквания и работещите трябва да притежават необходимите компетенции. Да, задайте въпрос. И образователната система не е достатъчно гъвкава. Pentru că agentul economic când își schimbă tehnologiile sau are o altă viziune asupra muncii, economicul agent реши да си смени технологията. Și sistemul educațional nu se repliază pe măsură. Тези от системата на обучение не реагират своевременно. Да. И тогава се получават тези разминавания. Най-малко. Десетина е брой. Оле, да. Ма, няма да ви стигне времето. Нямам нищо. Само да. Хайде заедно да го правим. Почвам. Шофьори, международен транспорт има. Стругари, фризисти. Работници в земеделието, да не ги изброявам там, 4-5 бранша. Строители, автомонтьори, автотинетиджи, автобояджи, търговци, работници в туризма, да изброявам, минахме 10. Мога да продължа още. 190 от списъка за говоря за професионалното образование, там където се подготвят специалностите и професиите за професионалното образование. Отделно във висшето образование, нали, специалисти, ние след 20-30 години професиите няма да са същи. 50% от тия професии си отиват, да ги изборявам ли и кои си отиват. 50% от тия професии си отиват. Ще се появят професии, за които изобщо и хабер си нямаме, с новите технологии, които се развиват. Това, което каза господата,
казва, проблема не е само в това, че някои нямат и компетентност. Проблема е, че и не искат да ги имат. А с тия изследвания също ще установим специфично в тия райони, къде е най-острият дефицит. И от тук ще се съдейства и на сега взето решение професионалните гимназии да минават към общините и изобщо да се оптимизира мрежата от професионални гимназии. Не примерно в Девния да има химическа промишленост, а гимназията да е във Видин. Нали, просто районите трябва да развиват свои квалификации. Да, ако не е така. И, да. По-добре са от нас. Но научите не работиш. Заедността на младежите в Румъния е относително малка. Pentru că intervine aceeași chestie paradoxală. Защото се намесва тази парадоксал, този парадоксал. Агенции економици cer cu experiență. Икономическите агенти искат хора с опит. Care experiență nu poate să o aibă. Опит те не могат да имат. Сборен кръг, ясно, да. Ако процентът на безработица сред възрастите е 2,5, сред младежите е 4,5%. Nu știu dacă la dumneavoastră în țara sa se implementează sau se încearcă să implementeze așa zis învățământ dual. Să numește un dualno ucenie. Da, noi începem să facem pași cu reticențele de rigoare ale agenților economici pentru că investițiile sunt mari. Ne започваме да работим в тази област, въпреки че инвестициите са големи. Însă este cea mai bună soluție pentru acești copii. Смятаме, че това е едно най-добрите решение за тези деца, за да научат някаква професия. И тогава биха били задоволени потребностите на necesarul de forță de muncă, cel puțin a agentului economic la care a făcut parte de practică. Необходимостта. Поне ще бъдат покрити необходимостта от на този икономически агент, при който той е бил на стаж, който провежда това дуално обучение. Но există проблема, care сигур există и на дуняла. Обаче съществува един проблем, който предполагам, че съществува и при вас и не знам какво е неговото решение. Миграция порци де мунка в вест. Миграцията на работната сила. Но există инструменти, ка се и не съществуват инструменти, с които те да бъдат задържани. Да. Добре. Благодаря. Благодаря на всички. Благодаря на всички, които инструментът е класичен. Благодаря на нашите гости, благодаря на партньорите, благодарим и на преводачите. За преводача е много енергичен и сензиран и много добре. На сайта на програмата може да следите развитието.